Здравейте хора, днес, както виждате, ще играем CSGO. Както виждате, днес е 28-ми и да почваме. Първо искам да се извиня за това, че не снимах там колко дена беше. 2 седмици някъде. Сега да почваме. Да, пак ще лаги, но какво да правим? Да се позабавляваме с новите скинове. Ето го единия. Както виждате, сменил съм си и мерника. Я мрете, бе. Така. И флага ще ги убивам. Така. Сега. Готови ли сте да започваме с калашника? Вижте го, дами и господа. Red wine. Red wine. И то с 3 стикера. Този път знам, че ще са ярд те. Втори рунд винаги са ярд. Какво пише? Блот. Стига бе хора, стига бе. Трябваше ли да се... Я мри бе. Ще ми бие той хетка тук. Оп. Айде, елате мисия. Извинете много. Но... Имам проблеми с носа. Само ще ме извините, след малко се връщаме и да. Така, извинете за забавянето, тук сме. Ето го и следващия. SSG. Абус или Абис или не знам точно как се чете. Статрак, между другото е това. Не е струва много, 1 евро някъде. Оп. Оп. Както виждате, доста си як скина. Малко ще подсъкам и с него, защото ми се цъка и с него. Много ми дреме дали ще му убият. Да видите. Той тост тук чека ли, аз си знам. What the fuck? Видяхте ли, то си изчезна. А не бе. What the hell? На моите ги трепат. Загубих един рун, чето, нали, звънаха ми по телефона и трябваше да паузна. Добре, мисля, че го видяхте този скин. Да се насочим към... p90.com. Има и стикерче. Мисля, мен ме кефи поне, не знам за вас. Така. И аз за първ път играя с тях, да знаете. Най-накрая, за най-накрая ще оставя пето. Айде, де. Гледай, какви са кръци тя, бе. Мамка ви, бе. Ела си, вземете бомбата, ще хубаво ги убия, бе. Гледайте сега пасички идвате, една. Абе, бати. Как са ги направили тия ботове направо? Мога си да разни. Бе,
Делайте лаг, але... Ах, как це я досом. То сяку, не гон нокаут, не сус помпа, та... Падамус. Си остане 50 бота, че да не се драска боят, ако я метна. И сега, за на края остана, ето това. Тан, тадан, тадан, както ви казах. Леле, мисля, че не знам дали чухте, но навънка някой мята пиратки. Още Коледа къде е? Те почнали от сега. Виждате АВП-то. То АВП-то ми е любимото оръжие на мене в тая игра. Но съм добър, ако няма лак, разбира се. Но ще пробвам и флага да ги убия. Нека бомбата, ваче си я вземет. То всичките са на бътя. Къв хел, бе, тия уред ли са? Нема никой, бе, мамко му. Явно ще трябва бягаме. Какво? Ето виждате гаврамицата на моя отбор, просто никакви думи, просто. Не знам какво да кажа. И сега. Време е да преминем двойка. Само да свършим този рунд. Моя, кое май губе, кое май губе. Кое май губе. Кое май губе. Да те бал, чучу лея те да те бал. Поемай го час, оцелих двама, убиха едно скоп. То моя си седи и гледа, а ми време е да минеме двойка. Така, съжалявам, аве пенсе. Сега, за да не чакаме, кой да си избера? Да, гледай, то са избрали всичките бати и оръжията. Еми, избирам то. Айде, нещо не ста. Оф. Айде, нещо не ста. Бък, бък. Добре, арец е 50, ако може малко по-бързо. Да, той сега бати то само. Оле-ле-ле. Тия двойките колко са били зле. Виждате, като гледам на цепи чак толкова много, но... Не знам. Фу, гледа тоя бот. А
Oh, lele bože. Ajde, bio Irvinčo, gledaj ko to su. Sjao bota izveš i na fraška. Wow, blizu mine. Ha, evo te je strela. Le, le. Kako se spravio sa tija dvojkive? Ima od nas jedin bod, da je to je desetu temno. Le, male. Vište, vište, dami gospoda, това видяхте ли? Кайман! Любимото ми USP. Показах ви АВП-то и идва време на Атомика, ой. Мен много ме кефи, не знам за вас, но на мен ми е бати, за мен е бати якото оръжие. Гледайте, гледайте, М-ката ми е второто оръжие, с което съм много добър. Поради тази причина си взехата ми калай. Мен много ме кефи този скин лично мене. Как ма цеп на долното копеле? Ти кой ще цепи, жуе? Остави го, той си е мой, бе. Той си е мой, ако няма го взима. Така, малко чакалство. Имаше един тука. Дай га аз да го нападам. Ах, пегалчето. Какво правиш там, бе, моето момче? Така, видяхте скиновете. Ако не сте видяли, останалите. Sandstorm-а ми е... нали, аз па Sandstorm-а. Тек деветката ми е на Sandstorm. Това го видяхте, още нещо да не съм забравил. Ами... Не... Ами, друго, друго и ето този скин, Max седмицата. Този, както виждате... Аха, това, двата пиндака, 5250... А, да, 5-7, абе, леле, как ще я да го забравя. 5-7, чето... Което е изключително яко... Какво ми става по дяволи? Таре... Добре, хора... Се тая да не стане твърде дълъг клипа... Да свършваме... Дано ви е харесал клипчето... Казах ви, обещах ви, че такова е едно клипче, което ще има, нали, след като си купа скиновете. И така, аз бях не UbiBG и довиждане.